Изложба, озаглавена По пътя на Овидий, бе открита в конферентен център Несебър. Това е проект на Музея на изкуствата в Констанца, който проследява физическия път на големия римски поет Овидий по време на неговото изгнание от Рим до древното Томи, сегашното Констанца. Изложбата преминава по този път и показва с автори от тези държави, румънски, италиански, български и гръцки, историята на това пътешествие, но не само това, а и историята, по-скоро претворяването в изкуство, в картини, на метаморфозите, на любовните елегии на Овидий. Овидий е човекът, който, бих казал, започва модерното изкуство. Неговите метаморфози стигат чак до Кафка като претворяване. Любовните елегии са били най-прочутата книга в Древен Рим. Безкрайната му слава го е направила любимец на някои императорски дами, заради което е прогонен от Рим. Постоянно пише прошение и иска да си върне в столицата на света, но земният му път свършва в Томи и има една прочута такава понтийски елегии. Тези понтийски елегии, метаморфозите и, разбира се, любовните елегии на Овидий са като част от пресътворяването на изложбата. Чрез тази изложба добиваме представа за големия поет, за творчеството му, за страната, която съхранява паметта му, а това пътешествие на изкуството ни среща с художници, които са вдъхновени от творчеството му. Организаторите от музея в Констанца са направили и каталог, в който с малко каре участва и кметът на Несебър Николай Димитров, в което казва, че е много хубаво изкуството да свързва градовете, които са исторически ценности и които имат какво да си покажат един на друг, защото са древни и защото притежават богато културно-историческо наследство. Несебър е съвсем естествена спирка, защото се смята, че и близко край нашите брегове е преминал. Разбира се, нямаме извори някакви от преди 2000 години, но това е пътят по Понта до Констанца, до Томи. И затова е съвсем естествен пристан на тази изложба, а морето наистина свързва всичко далечно. Изложбата е на разположение на жителите и гостите на града при вход свободен до 8 юли. След това тя продължава своя път, като прави своеобразен кръг от Румъния, Италия, Гърция, през България и отново се завръща в Румъния.